Здравейте хора, аз съм тук за още един епизод от Sims. Снимам го същия ден, затова съм в същите дрехи, така че не ме съдете за това, че не си сменям дрехите. Когато оставих Sims миналия път, се запознахме с онази жена, която забравих името и между другото. Типично за мен. Да, това беше каквото се случи миналия път. Сега трябва да разбера как се казваше тази жена. Катрина, вярно, Катрина се казваше. Катрина прилича на Катерина, която е от Ката, от Лига. Да, малко прилича на нея. Упс. Не, обърках. Бързо изпикай се, моля те, не дей пикай върху... Айде, бързо! Бързо! Мисля да е Аскнем да дойде при нас, макар че 8 часа сутринта. Имам цял свободен ден! Yes! Няма да ходя на работа. Да. Трябва да видим дали ще откаже или ще дойде. Според мен ще дойде, защото все още иска да се опознаем. Ето, казах ви, иска да се опознаем. Нека да направим, да я впечатлим и да я направим... Не, имах предвид да я направим... Добре, ще правя, добре, окей. Правим за 4 порцийки. Екстравагантна. В смисъл, влизаш си в къщата, взимаш се да четеш. Мисля, че да се оплакваш на жена за проблемите не е най-добра идея за първа среща. Макар че и първа среща, която е във вас, също не е много добра. Само да видя дали съм фокусиран. Упс. Съжалявам. Локнете. Съжалявам. Искам просто да съм фокусиран. Така. Да. Извинявам се за това. Да, естествено. И аз си мислих да я изгоня. Ма те почват си яде. Да, хайде първо да си направиш... Грил чиз, какво е на български? Божечко. What? Аре бе, Кобра, помогни ми! What the fuck? Аз ще изгоря! Бързо бе! Баси, тъпата овца, не мога. Хора, видяхте ли? Аз изгорях тая, нищо... 400 паунда за една... И 290 за това. Добре. Няма нищо. Окей. Понеделник съм на работа. Искам просто да си наям. И ще направя градинска салата. Така. Колкото до тази мръсна предателка, тя не ме спаси докато горях. Вие видяхте ли само? Аз стоях и горях и... Нищо не направя. Кежуали се връща. Ма въобще нищо. Нищо не е станало, спокойно. Можеш да си тръгваш и така, когато си искаш и да не ми помагаш. Сега, ако се оплаче от това как мириша, просто... Тя си мисли за мен. Защо не се за мен преди малко, когато горях? Оплаква се от това как мириша. Вент. Не знам какво е това, може би знам на... Както и да е. Добре, изкъпи се мой човек, защото вече ме твари тая... Как да я нарека? Аз не знам как да я нарека, защото знам какво да мисля за нея. Да, изяш си градинската салата. Няма да говориш с нея. Тя не искаше да помогне, значи няма да говориш. Отекчена от моите книги. Баси нахално си идва в моята къща, без да почука на вратата, не ме спаси от пожара, взима ми книгите, оплаква се за това как мирише, понеже щях да изгоря, тя не ми помогна. Остави книгата на пода. Тя остави книгата на пода. Баси наглата... Не. Така. Просто ще си играя игрички на телефона. Чакай, тръгна ли си?
Нахалницата се тръгна. Добре, първата среща беше тотално просто да... Как да го опиша направо? Пълен провал. Беше такъв провал, че по-голям провал дори от моите срещи. Нека да играем още една игрица. Точно така, браво. И още една. И още една, защото като гледам колко си напрегната, по-добре играе на игрички. Между другото, странен факт за мен и за Крисим, че играем много на телефоните с някакви тъпи игрички, които са заребяващи като Flappy Bird, Crossy Road. В момента сме заребени на една игра, която се казва AA. Може да сложа тук някъде, ако не ме мързи логото й. Не питайте просто защо ни харесват тези дяволщини, просто да. Добре, ще я поканя за втори път тук. И ако този път направи същата простотия... Аз исках просто да я впечатля, като направя grilled cheese и го сервирам. Окей. Да. Какво? Нали? Той... Обяснете ми едно нещо. Защо тя дойде и се тръгна? Тя дойде, буквално дойде и се тръгна. И единственият човек, който познавам. Така че нямам какво друго да правя, освен отново да я поканя. Добре, защо идва отново? Какво става с това момиче? Аз кабал да и добре. Спри да четиш и обърни внимание на момичето. Облякла се е хубаво, има стегнат корем. Тя каква е? О, и тя е напрегната. Нека тогава да се оплакват един на друг, защото... Така. Ако я питам няколко пъти дали е свободна, дали ще цакне. Говорят за лама. Ламина Клор. Мисля, че не се харесват много. Май ще е по-трудно, отколкото очаквах. О, не! О, не! Apologize. Да. Xanahoy. Flim. Deezy. Nobi. Yebu. Baya. Flynn. Разкрещи са, точно така! Мисля, че почнаха се дразнят. Не, apologize, давай. Извини се докато можеш. След това и се разкрещи пак. След това пак се извини. След това пак се разкрещи. Абе, я напускай, ма. Чакай, какви са отношенията с нея? Така, чао. Прав ти път, крива ти пътечка! Ще се намеря друга, не ми трябва. Какво направи току-що? Тя ми за... Моето момиче. Моето момиче, не трябваше да го правиш. Айде, бързо. Твоята майка е лама. Давай бързо. Аваре, отивай, бе. Давай. Искам не просто да я обидиш, ами да я накараш никога повече да не те погледне. Давай, моето. Може ли да я убия? Хора мисля да я убия. Бързо! Сега ще я убия! Не! Стига де, това е отвратително.
мога. Не мога да убия, че с удоволствие бих я убил. Както и да е, прав ти път, креветка, пътечка. Мой човек, да, какво ти кажа, почти тук. Този епизод трябва да го кръстя Epic Fail, защото просто наистина е грандиозен фейл, всичко се провали. Поне знам, че утре съм на работа и това е хубаво, защото ще печеля малко парички. Пък и, може би, ще срещна с някой момиче на работа. Добре, направи се нещо, нека този път да е нещо, което... Градинска съвърта. О, Scrambled Eggs. Да, това е добре. Моля те, не дей опожарявай пак път къщата. Добре. Нямам с какво да... Добре. Хубавото е, поне че се не ядох. След това си почисти след себе си, защото имаш навика да не си почистваш. И лягай да спиш. Не, всъщност, Прошко, защо имам... Защо въобще... Всъщност, когато се изнесох тук, ми харесва, че имам 3 легла. В момента въобще не виждам смисъла. Може би като си имаме дете с приятелката ми. Също е добре да има още една стая. Да, много добре даже. Супер. Харесва. Тук трябва да купя телевизор, но нямам пари да се усмихна, така че... Ще направя този епизод малко по-дълъг, за да видите още един ден от това, понеже... Миналия беше малко кратък, извинявам се за което, просто... Наистина не знам... Дали ще се хареса. И... Да. Окей, да видим от колко часа почнем работа. От 10... имам още 3 часа. Мога ли да... Не, няма смисъл. Кой ще поканя на среща? Себе си. Това няма смисъл. Добре, ще изляза с първото момиче, което видя. Напрегнат съм още от пожара. Не, всъщност вече... Фокусиран съм. Това е хубаво. Тъкмо като са работата. Аз къде се намирам в момента? Седнал съм на някаква пейка. Интересно, дали мога да спах с селфи? Мисля, че не. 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 Абсурд. Гладнял съм пак. Добре, отивам да се направя нещо бързо и отивам на работа. Това е таймера, който ще постпълна, ще отложа с 5 минутки, защото ви казах, че ще е по-интересно. Оставям го така. Така, може да направиш малко бъркани яйца. Аз му казах да направи, да. Хайде, че нямаш време. Няма време. Спри до тук. Не ги слагай. Не. Супер! Пак ще направи в пожар всичко. What? Така. Служител... Не, това е... Тари. Какво? Така, добре. New smartphone. He could just give the customer a phone and get back to the game he'd be playing, or try to calm her down and talk her through the problem. Мисля, че трябва да... В смисъл, клиент идва за да иска да й заменят телефона май. Да, рефунд, в смисъл като си... Да. И дали да успокоя или да й дам просто... Това без нищо да говоря. Всъщност, може би по-добре ще да я успокоя. Добре... Паунда. Това беше отвратителен епизод. Хора. Понякога мразя Sims. Но, както виждате, Сим ми ляга да спи, което означава, че епизода свършва. Съседите ме гледат, така че мисля да
приключвам по-бързо. Ако са ви харесали, може да ми пишете долу да продължавам или да ми го покажете като харесате. Ако клиповете събират нормалните харесвания, колкото другите клипове, ще продължавам, но ако виждам, че нали, не ги гледат толкова хора, не ги харесват, значи просто няма смисъл да ги правя и ще правя някоя друга игра. Така че да, мисля, че гледахте, аз бях Иван и до следващия път, когато иде той, защото не знам какво ще се случи с тази поредица от Sims. Чао!